Тесла и Илон ще съжаляват, че са продали толкова много биткоини. Но всеки с времето се научава. Това казва сега Стефан Ливер, който, нали, каква е идеята? Нали знаете, Роджер Вер много пъти е даван за пример. Човек е имал 300-400 хиляди биткоина. 300-400 хиляди биткоина. Накрая, какво става? Няма ги. Загуби ги. Продаде ги. Изчезнаха. Никога повече няма да има такива биткоини. Никога. Никога, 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 никога. Никога. Този вика, Тесла ще бъдат изкупени от този, който е купи 75% от биткоините ми. Общо сето да. Но нали, това е спекула, това е твърдение, вземайки под предвид становището, че биткоин ще стане световната валута. Ако стане световната валута и всеки един биткоин, както коментирах малко по-рано, струва милиони долари. Ако, то тогава да, това ще е било ужасна грешка. Ще видим. Те първо ще разберем. Но всеки ще, това е абсолютно равно на все едно, нали, да кажеш, е, 2011-та, ако бях продал къща, купя биткоини. Да бе, окей, ма 2011-та, какво, как е можел да си сигурен какво ще стане след 10 години? Така и днеска някак сме сигурни, че стане след 10 години.